поставяне на локомотива в работно състояние. С ключа за управление се активира пулта. Трябва да светне сигналната лампа за наличие на напрежение 24 волта и на уредите да се покаже напрежение по-голямо от 20 волта. В нашия случай в момента е 29 волта. Поставяме контролера на първа позиция, за да позволим на горивото да навлезе в нафтовата помпа, след като сме се уверили визуално, че всички елементи от машинната инсталация са изправни, че има необходимото количество масло в двигателя, че всички врати и капаци са затворени и обезопасени, поставяме локомотива в работно състояние, чрез натискане на бутона за стартиране. В този случай на манометъра за маслено налягане, трябва да се появи налягане по-голямо от 2 бара. Проверяваме работата на включвател редуктора, като чрез маковика за предавките включваме първи съединител. В това положение на манометъра за маслено налягане в включвател редуктора трябва да се отчете налягане по-голямо от 0,5 бара. След като сме се уверили, че всички елементи са изправни и че локомотива може да работи, предприемаме зареждане на автоматичната маслова спирачка и можем да изберем посока на движение. С избирането на посока на движение ние сме готови да излеземе на път. Потеглянето става чрез поставяне на маховика за предавките в положение различно от нула и регулиране на оборотите чрез контролера за управление. Проверка на работата на двигателя на празен ход може да се направи и чрез поставяне на контролера на различните позиции, докато включвател редуктора не е активиран. Изгасяването на локомотива става чрез връщане на контролера в крайно нулево положение, при което двигателя спира да работи, и дезактивирането на кабината става чрез връщане на ключа за управление обратно в нулево положение.